Какво трябва да каза на баба Рума утре? Защото аз забравя точно какво да каза. Кажи, баба Рума, не се сърди на Рами. Иначе ако те видя още един път да му се сърдиш, ще вземе една пушка, те натисна копчето и ще те застреля. Ама баба Рума, що е сърди от тебе сега? Защото почнахме да купуваме. Защо ти обеща ли нищо? Да. Какво обеща? До 20 марта до рождения ми ден няма да искам нищо. И ти само се искаш сега. Тя затова ще сърди от тебе, нали? Да, и кажи да не ми се сърди. Утре сутринта. На след обяд ще й кажа. Кой дойде сега? Кой да дойде? Рами, защо кашляш? Мама ли дойде? От какво бе, мамо? Нещо съм